без БГ. Да без БГ. И днес сме на гледка. Дано клипа да ви е харесал, дайте лайк, subscribe, ако си искате. И коментар, ако ви е харесал. Вижте, там пак играят. Тренират. Ние сега отиваме да ядем и може да покажем какво ще ядем. Ще покажем какво ще ядем. Има наблизо храна, но наблизко само 3 пратки. Това ще е третия епизод. Да, третия епизод влоговица. Значи, повече ще правя влогове, отколкото на Майнкрафт. Гого в неговия канал ProtoBG. Дайте му лайк, subscribe и на него. На всички на видеята му. И да му харесват видеята и на мене. Покажи маме да ме видят. Здравейте. ProtoBG. И той ще прави клипчета с мен на Майнкрафт. Днес правихме и той още не го е пуснал. Затова. Добре. Гледайте му го. Гледайте му го. Нова поредица. Free Survival. Безплатен. 15. Повече. Там ще ядем сливи. 16,58.